Здравейте, хора! След малко ще трябва да тръгвам за Боровец. Общо взето ще снимам на части, нарочно. На частите, да, разбрахте ме, например, част първа, част втора, част трета, част пета, част шеста, част седма. Такива работи исках да ви покажа каква е обстановката. Долу и това е нещо като част първа на пътуването ми до Боровец. Да, като цяло след малко тръгвам, сигурно съм го качил отдавна. Им пред вече е свършил или такива работи, защото ще го снимам и го качвам на части. И за това може едната част да съм я качил преди 5 дена, другата преди месец, така че ще е на части това. От Боровец, ще се казва Боровец 2017. Та, да, като цяло навън е безвинно положение. Хората ходят по булеварда и аз не знам защо, защото ще ги бутне някой по случайно се презаля. Та като цяло това беше от мене, хора. Вече рекламирам още няколко влогъри, преди гейминг и такива работи. Абонирайте се за канала ми, който се казва Иван Несторов. Ако не го знаете или не сте ме следвали до сега, абонирайте се за PLBG. Това е един мой приятел с 2000 и еди колко си там абоната вече. Той много добре справя. Абонирайте се за Огнян Белостойнев, май. Да, така беше. Не знам, ако сгреша, поправете ме. Абонирайте се и за един стрим. Все едно. Ще ви кажа в следващото видео. Това беше от мене. Другите видеа смятам да са такива, в които после ще дам на забърнка на всичко. Как карам или такива работи. Как карам ски, всякакви от сорта. Ще говоря рядко в влогове, сигурно ще снимам от хотела. И като цяло това е от мене, хора. И до скоро!